И така, деца, това беше за днес. Ще ви пусна 5 минути по-рано, само че ми обещайте да сте много тихи по коридора и да не дигате много шум. Защото трябва да не пречиме на другите класове, за да не разбира никой, че съм ви пуснала 5 минути по-рано и за да нямам проблеми с директорката, така че бъдете много тихи. Обещавате ли ми? Да. Добре? Да. Тихо сега. Искам да излезете много спокойно. Айде всички! Доволни сме! Тръгваме! Айде! Мале, защо ви пускате паради? Размерите целия етаж. Айде всички! Доволни сме! Сайко нямам проблеми с директорката, просто не знам. Аз следващия час ще ги оправя. Ще видите вие. Ще ми излиза за 5 минути по-рано. Никога повече няма да стане.